Петролът поскъпва след ракетните удари на Иран по американските бази, пишат част от медиите у нас. В азиатската търговия тази сутрин американският лек суров петрол поскъпна с 3,46% до 64,87 долара за барел. Това са само част от темите, които се повдигат. Акциите на токийската фондова борса пострадаха днес от ескалацията на напрежението между Иран и Съединените щати. Но, драги зрители, да не ви запознавам аз с отделни пунктове от водещите новини в икономическия свят. За кратък коментар се свързахме с Румен Гълъбинов, икономист. Добро утро! Добро утро! Основният въпрос, на който ще потърся отговор от вас, господин Гълъбинов, именно как кризата между Съединените американски щати и Иран се отразява на световната икономика. Има някои много посочни такива фактори, които оказват влияние на развитието на световната икономика. Преди всичко, очакванията за тази година и на Международния валутен фонд, и на Световната банка, както и Европейската комисия, е за едно постепенно леко забавяне на световната икономика с оглед развитието й и влизането и в някаква като рецесионна вълна. Към това, разбира се, се прибавят и външнополитически събития, каквито станаха тези с Иран. Това, разбира се, влияе на международните пазари. В случая най-вече на пазара на петрол. Почувства се увеличение, като лекия суров петрол Брент за кратко премина 70 долара за барел. След това се върна на нива под това ниво, но интереса на всички членки на ОПЕК е да бъде в границите между 70 и 90 долара за барел. Даже някои от държавите имат така наречената бюджетна точка на издръжка, която много зависи от цената на петрола да не пада, защото те тогава ще си имат проблеми с разходите в държавите. Господин Гъл... Тоест, до края на годината някои анализатори предвиждат, че ако се задълбочи външнополитическата криза, може да се стигне и до по-високи нива. Господин Гълъбинов, възможно ли е цената на петрола да се отрази тук в България? Възможно е. С какво увеличение бихме направили? Каква на прогноза? Това прогноза вече сме го наблюдавали в последните години. Разбира се, винаги има възможност за корекция и връщане на цените назад, но по-често се отразява по начин такъв, че те растат по-ускорено, отколкото след това намаляват. Именно. Има ли друг аспект, който също повлия на световната икономика, освен цената на петрола? Има, разбира се, това е като цяло забавяне на глобалното потребление. Големи икономики, като Китай, например, отбелязват спад на своя икономически ръст. Разбира се, те намаляват от едни много по високи нива, които са несравними с икономика като нашата, като мащаб и като основа, върху която се смятат нещата. Но все пак имаме в държави като Германия в Западна Европа миналата година две поредни три месечия с забавяне на индустриалното производство и на индустриалните поръчки. Имаше лек спад в износа. Да. Но към края на годината, като че ли немската икономика стабилизира нещата, така че ще е интересно да видим сега първото три месечия на 2020 как ще се представя. Ще ви помоля само за, тъй като напредваме във времето, за как ще коментирате това, че военно-промишления комплекс на Съединените американски щати, основните компании, които са там, аз ще си позволя да ги кажа, това са Lockheed Martin, например, и други, техните акции, цената на техните акции се повиши между 4 и 8% на всички големи американски компании.
Ами вижте, пазарите отчитат очаквания. По-малко от 24 часа след убийството на Сюлеймани, искам да подчертая. Да, това са очаквания на пазарите, евентуално ако се стигне до някакви военни действия. Да. И при това положение, разбира се, компаниите от военната индустрия се очакват да получат нови поръчки, да има там доста по-засилена активност на бизнеса и оттам инвеститорите очакват и по-добро представяне на техните инвестиции, които са в тези компании. Но виждаме, че последните дни така ситуацията се умиротворява като че ли и може би е за по-добре, разбира се, по-добре да няма военни действия и в крайна сметка да се уреди по дипломатичен начин.